Здравейте! Днес в Единашенската музика за първи път гостува един интересен и различен оркестър. Музикантите са от Северна България, село Дерманци, област Ловеч. И това е оркестър Уникат с ръководител Андриан Андрианов, Асанката.
От Пловдив са и останалите ни гости. Това са едни млади и талантливи танцьори. Фолклорен танцов ансамбъл Дилянка с главен художествен ръководител Мария Кьосева и хореограф Даян Динков. Отново при нас ще танцува професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев и хореографи Рангел Вангелов и Радослав Тодоров. А сега оркестър Уникат ще ни пренесе в Северозапада с Нашенски Абдай. Оркестър Уникат!
Андриан Андрианов Асанката, ръководител на оркестър Уникат и, разбира се, прекрасен цигулар. Добре дошли в нашото студио. Благодаря ви, добре заварили и също така искам да благодаря и на зрителите на вашето чудесно предаване, което просто е фантастично. Благодаря и аз. Благодаря. От Дерманци сте, така ли? Точно от село Дерманци, Ловешко. Има ли хора там сега? Как е? Значи в селото имаме си хора все още. Доста е голямо селото, но въпреки това има хора и, нали, по чужбина насам там, но добре, добре е селото, има хора, работят, живо е селото. И... Питам това, да. За да разберем ли на кого да свирите, защото това е най-важното за вас, нали? Ами да, да, наистина има на кого да свириме, не само в нашото село, по принцип, но и в село си свириме. Откъде тая любов към цигулката? Значи, някой да не е свирил в рода ти? Как стана? По принцип, моя баща свирише на акордеон, но по принцип любовта към цигулката идва от големия виртуоз, нали, Георгиянев. Оттам тръгват всичките работи още от преди 20-30 години. Не знам дали е така, ти ще ми кажеш. Аз наблюдавам кларинетисти, акордеонисти, много като че ли към цигулката няма чак кой знае какъв интереса. А съвсем друго е звученето там, настроението е друго, вношенията са, поне на мен така ми е. Да, наистина е така. Наистина няма много привърженици, дори да почнат да се учат на цигулката, защото тя е един от най-трудните инструменти. И предполагам, може би от тази гледна точка. И как се научи? Кой ти помогна? Ами аз съм завършил средно музикално училище, по принцип. Град Ловеч. И преди това в школи, но как да ви кажа по-просто, нали, най-голямото училище това е палатката и сцената, така казвам на нашия. Точно така. Особено за фолклора. Особено, да. За фолклора. Да. Особено за фолклора. Спомена Георги Янев, други цигулари, които са ти въздействали, така, които си харесвал. Човек се оформя под въздействие на много фактори, но все пак. Ами по принцип той е най-големият фактор и повечето от някой друг кларнетист така ме е въздействал от нашия край, от Северна България, който, нали, го уважаваме и дори го обичаме и го тачим като голям музикант. Това е Филип Симеонов, феката. Да, феката. И така тръгват нещата. Тъй. Кажи нещо за оркестъра. Това е твоя идея, твое дело. Да, оркестър Уникат. Съществуваме горе-долу 20 години. Нали, има и бурни моменти, има и радостни моменти. Така претърпяваме и смена на някои от членовете. Нали? Няма как. Не сме венчавани, нали, с всичките, как да го кажа. Но сега оркестъра много добре. Има млади членове в оркестъра, нови членове, които са много добри музиканти, изпълнители. Свират всекакви жанрове. Какво свирите? Какво си? Кой го подбира това? Ти, всички заедно или как става? Еми, общо всички заедно. Така? Нали, аз давам, по принцип давам някаква идея какво да се свири, но всички взимаме някакво решение и най-важно на хората, които свирим. Каквото искат те, това изпълняваме. Затова се казваме оркестър Уникат, понеже сме уникални. Защото за всичко. Добре. От всичко свириме по-малко за всеки да има. Така. Да. Може да свириме тази седмица в Видин, другата сме във Варна, другата сме в Дерманци. Така че свирим всекакъв жанр музика. Но любиме ни е народна. Това Асанката, откъде ти дойде като допълнение към името? Допълнение, по принцип, това си ме името. Нали, как да го кажа, от по-стари времена. А не, кажи го както е. Еми, истинското ми име е Асан. Така. И вече идват тия времена, които ни прекръстват и ставам по Андриан. Може би да дойдат времена други да стана Майкъл Джексън, не знам. Може и да има такива времена да дойдат. Е сложна тема, няма да навлизаме в нея, няма но да ти запази и двете. Но пък то пък е хубаво, защото разпознаваемо към името. Повечето ме знаят като с друг. Да, разбрах. За малко ще прекъснем, ще чуем вашия солист. Кажи нещо за него. Солиста на оркестъра, единият, това е Антон Гюров. Млад изпълнител, много талантлив. Имаше той няколко други продукции в други предаванията. Добре се представи. Завършил е музикалното училище в град Котел. Антон Гюров, сега ще го чуем с песен на незабравимата Недялка Керанова «Бери ми, мамо, грехове». Mm-hmm.
мама. Калинка моята прилика, ами мама му ужени. За една клета вдовица дечица. Прайна е братка двенките. Вечер съм връщам от гора, тя си децата прибира, прибира да ге приспива. Пък мой то ли бе калинка, тя ма на порти чакаше. Бяла ка за ромската музика нещо да кажеш? Ромската музика е един пъстър букет от цветя. Много е красива, емоционална. Много красива, емоционална. Също ние ги изпълняваме. Стараем се да ни харесат също така аудиторията. И изпълняваме ромска музика. А, понеже сте Северна България, там има също много различни цветове музикални. Нещо да, така провокира ли ви или се насочвате към всичко, което звучи в момента в България? По принцип се насочваме към всичко, което звучи в България. Защото малко ми се струва, че музиката на Северна България е така пренебрегвана, незаслужена. Пък тя е много интересна. Тя е много интересна и е много сложна музика. Нали, да не прозвучи така малко, как да кажа, защото северните оркестери, т.е. нали, от нашата България, ние може да свирим и тракийска музика, и родопска, и пиринска. Докато, нали, как да го кажа, от половината на Стара планина, долната част и южната, малко им трудно да свират северняшка музика. Така е. Нали, говоря, нали, значи за универсални. Точно уникат. Уникат сме. Универсални музиканти. Точно така. Добре. Как един музикант си оформя стила? Ражда се безспорно с таланта, но другото как става? Другото става с много упорит труд. Труд и труд. Постоянство. И трябва да се докажеш пред хората, пред другите колеги, бих казал даже. И много работа трябва. Голяма отговорност,
Най-вече... Така, музиканти и оркестри, които харесваш, на които се възхищаваш, извън тези, които спомена Фекета и Георги Янев, други? Аз трябва да започна с оркестър Орфей, че няма как да започна. Също така, сега от скоро време ми харесва Петър Войников с неговия оркестър. Да, те са идвали при нас също. Да. И оркестър Тръстеник. Така. Губи ли се интереса към народната музика според теб? По принцип, интереса... Имаше такива периоди на възходи, нападения, на приливи, отливи. Сега как е? Сега за в момента народната музика, аз мисля, че тук до много скоро време те ще изплува отново. Защото това е народната музика е един безкраен, неизчерпан извор, който самите ние, музикантите, трябва да си помогнем, може би, между нас и да насочим хората, както е било преди 20, 30, 40 години, да се свири по принцип повече 80-90% народна музика. Да, наистина, трудна е за много музиканти и оркестри, защото, как да кажа, сега стана, отиваш, цял ден свират в една гама и минава сватбата. Народната музика не е една гама. Това е богатството на България, това е сложността. Точно и така. Има едно пренебрежително отношение, че тя е лека, лесна, а всъщност е много сложна. Точно така. И изисква много познания и отношения. Кой ви води концертите? Ти ли ги водиш? Одеве, преди да започнем, направя една импровизация, която ми хареса. Кажи, как се обръщаш към хората. Ма направи го сега. Еми, смисъла, както го правиш. Вода ги тържествата и концертите. Здравейте, дами и господа. Добре дошли на това мило тържество. Ако обичат всички близки, роднини, приятели, отпреди пет оркестъра, да си дадат подаръците за младото семейство и кой, който обича да е на оркестърчето нещо. Това е най-важното, да не ви забравя. Нали, благодаря ти. Да. Благодаря ти. Пожелавам ви много успехи, много концерти, много сватби, много държества, много свирене и хубава музика на оркестър Уникат. Завършваме с дерманско хоро, разбира се, на оркестър Уникат.
Уважаеми зрители, представям ви чудесните танцори от фолклорен танцов ансамбъл Дилянка, град Пловдив, с главен художествен ръководител Мария Кьосева. Thank you.
Мария Кьосева, главният художествен ръководител, и Даян Динков, хореографа на фолклорен танцов ансамбъл Делянка от Пловдив, са при мен. Добре дошли в Идънашенската музика първо. Добре заварил. За нас е удоволствие. Видяхме един много хубав танц, едни много мотивирани, амбицирани, енергични деца. Поздравления за това, да започнем от това. Историята обаче на ансамбъла, от кога е създаден, чия е идеята за създаването? Ансамбълът съществува от 92-а година. Така? Да, в младежки дом, тогава Спектър, се създаде от една така не много голяма група. Бяха малки децата. И до сега вече 25-27 години стана. Да, стана вече децата. Имаме към 100-120 танцора. Как става подбора на участниците? Как става? На свободен прием сме. Всеки, който иска да танцува? Да заповяда. А не е ли важно и който все пак може, има дан? Всички могат. Всички могат. Който дойде в ансамбъл Делянка, протанцува. Няма некадърни деца. Има некадърни. Защото ще завъртя разговора малко към тези танцови клубове, които според мен вече малко се преекспонират темата. Много да, прав за мен. Съм. Да, абсолютно. Интересуваме наистина мнението и на двамата, защото като че ли танцовите клубове до някъде взеха функцията на тези детски, детско-юношески, любителски ансамбли, професионалните, може би, до някъде ансамбли. Прав ли съм или не? Защото там е по-лесно. Кое е по-лесно там? Това да приобщат децата, да работят с тях. Няма това задължение да ги обличат с фолклорни костюми цели, да ги изкарват по концерти, да правят самостоятелни. Кой купи от всичко това? Фолклор. А какво трябва да се направи, за да се намери този баланс? Ами може би да се вкарат някакви граници или поне за хората, които преподават тези неща, да има някакви ограничения, защото в момента всеки може да хване лаптоп и колона и да почне да преподава народни танци. По този начин, да, наистина ще ни стави хореографите, но това пък веднага ще ни опровергае, че е един начин за изкарване на някакви средства за реализация на професионалните хореографии. Не, аз съм на мнение, че някога имаше, все пак трябва да имаш някакво завършено, ако не висше или полувисше, поне някакви курсове, да имаш някаква специалност, да имаш някакво познание. Защото сега в тези клубове, аз в Пловдив, между другото, отварям една скоба, бях първата в Пловдив, която започна без да знам, че ще стане това нещо. Просто ме помолиха. И да, но сега и който разбира, и който не разбира. Вие сте по-наясно. А това е много, много тревожна тенденция. Много тревожна. Как може да се оправи? Ето така. И аз пак казвам, той каза колегата, значи трябва да има някакъв ред и дисциплина. Трябва да имаш нещо, все пак, като отидете да назначат някъде, да покажеш се, аз съм завършил все пак, или съм учил някакви курсове, имам някакви познания, да се предадат тези познания на децата или на голямите. Това обаче някой мога да ни обвинят, че е цензура. Какво мислите вие за цензурата? Ами, идва другото. Примерно, аз започнах работа при госпожата преди 5 години. Uh-huh. И аз съм танцувал в самоден състав. Ако тя не ми беше дала шанс, аз нито сега щях да завършвам музикалната академия за хореография, нито щях да се занимавам с деца, нито нищо. Затова е малко относителна работата. Все пак обаче трябва наистина да се знае, че в изкуството компромис няма. Съгласни ли сте? Абсолютно. Добре. Какъв е стимула на съвременните деца да ги мотивираш да дойдат да танцуват и при вас, и във всички други ансамбли? Аз имам деца на 2 години и 8 месеца, които идват, прохождат, просто дето имат на дома. Значи не знам какъв е. Тоест танца е стимула, така ли? Ами танца най-напред стимула е, защото родител, когато ги приемам, аз не питам детето, че искаш ли да танцуваш. Аз питам родител, вашето дете, искате ли вие да танцува вашето дете? Защото в танца при нас, ето ги децата могат да кажат, при нас най-напред се възпитава на други неща, че после. Танца е почти на последно място. Всеки може да се научи да тропне едно или едно момче или право хоро. И на какво точно ги възпитавате? На дисциплина, на ред? Да, на отношение, на отговорност. Защото утре ще влезат в живота, там няма. Особено в нашото сложно ежедневие, време. Ежедневие, да.
Каква е методиката на обучение на децата? Може би ти да ми кажеш, Диане. Ами, нашия ансамбъл наборява към стотина дечица. Разделени са в три възрастови групи. Най-мъничките са от 2 години и половина до към 6-7. Да. До 8. До 8. Следват средна група. С всяка група се подхожда по различен начин заради възрастите. Стараем се да правим неща подходящи за тяхните способности. Да. Това е най-важното, понеже много се опитват така да, как да кажа, надхвърлят възможностите на децата. Не, че те са ограничени, просто според мен за всяко нещо си има време и трябва да се надгражда. А когато достигнат пределната възраст на съответната група, има ли това, тази амбиция, това хубаво съревнование да влезнат в представителния състав, в по-горната група? Да, така, да. Да, разбира се. Тогава има като изпит? Не. При нас няма изпит. При нас е като навърши 8 години, от 9 години отиваме в горната група. За представителния състав, който е тук сега в Иденашенската музика, какъв е репертуара? На какво залагате? Вие сте в сърцето на Тракия, в Пловдив, в големия град, предимно тракийска. Да, тракийски, музика, но от всички етнографски области децата танцува. След малко ще видите Розчуклийска свита на Иван Донев, Северняшки. От Северняшката етнографска област, след това ще видим Шопски. От всички етнографски области танцува ансамбъл. Къде са изявите на ансамбъла? В България и в чужбина. Всяка година имаме. За съжаление, вече няма да се отклоняваме, но фестивалите в чужбина вече не са фестивали. Те са почти екскурзии, платени с хотела и така. Но опитваме се да намето, например, ние имаме в Полша, много често ни през 2 години има фестивал, истински фестивал. 10 дена, децата са възхитени, сега пак искат да отиваме там. Обикновено тези фестивали са на конкурсен принцип, имате много награди. Аз виждам, вие сте донесли една от наградите. Дитко, я се похвали сега ти. Аз ще я покажа, а вие кажете какво е това. Това е от фолклорна танцова панорама за 2019 година. Участвахме ние. В Пловдив се проведе на сцената на Античния театър. Получихме най-голямата награда ние, естествено наградата на публиката, защото публиката е най-големия съдник. Това стимулира ли децата, мотивира ли ги допълнително, за да бъдат още по-старателни, за да искат да продължават да танцуват? Разбира се, когато един танцор, начинаещ или професионалист, излезе пред такава голяма публика, защото античният театър е към 5000. Да. И когато излезат, нали, първо са малко шокирани, обаче после се отръсват бързо и мисля, че се представихме много прилично. И накрая ме интересува какво искате да се случи на ансамбъл Дилянка, може би и на вас самите за напред. Поставили ли сте си някакви конкретни цели или? Най-напред да сме живи и здрави, децата ни да ни слушат и да бъдем заедно по-дълго време и да имаме наистина изяви. Ние, между впрочем, в Пловдив имаме много изяви. Сега ни предстои пак на античния театър. Имаме всяка година изпращаме абитуриенти. Всяка година. Малко тъжничко е, защото с някои се разделяме, отиват зад граница да учат или пък в София. Но никога ни не забравят. Имаме много изяви. Сега на 3 март пак ще имаме на националния празник. Ще играем самостоятелен концерт на площада. След това юни месец изпращането. Много изяви имаме. Това текучество обаче е хубаво, защото пък идват следващите поколения. Да, точно така. А ти какво искаш да ти се случи, Диана? Аз искам... Да завършиш академията, то е ясно. Да, това е ясно, да. Най-вече ансамбъл да продължи, защото малко са ансамблите с тези години зад гърба си. И тези традиции, според мен, трябва да се продължават, да се заляга на тях, също да се търси модерното, да се съчетава, всичко да е заедно. Аз ви благодаря за този разговор, аз ви пожелавам наистина това текучество да не спира и да са все нови и нови амбицирани, мотивирани деца, това, което и вие да правите, защото това, което ни показвате, наистина е много хубаво и то за един голям град е много ценно. Точно така и аз искам да пожелая да кажа, че да предам щафетата на Дитко, като завърши и да поеми щафетата от мен и наистина да държи огъна, която госпожата го е запалила преди 25-6-7. Пожелаваме ви го и ние. А сега фолклорен танцов ансамбъл Дилянка от Пловдив ще ни представят Розчуклийска свита. Хореографията е на Иван Донев.
Днешното издание на Идънашенската музика ще завърши с шопски танц на фолклорен танцов ансамбъл Дилянка от Пловдив. Надяваме се, че музиката и танците са ви харесали. Довиждане, до следващия път!